не се действа така смело по отношение на символите, един от символите на българския преход на мутрите, на босовете на организираната престъпност. Да сте чули нещо в последните месеци? По подобен начин е привикан, че е притиснат до стената някой от големите босове. Продължавам да оставам с усещането, че босовете са недосегаеми. Съветвам всички да не се месят в работата на съдебната система. Ако да изчезнат 11 доклади, може би президента не е запознат с това какво съдържат докладите. А те са главно за контрабанда, петрол, храни и съответно за кръгове и лица, които пречат на работата на държавата. Аз мисля, че незаслужено е това обвинение по проста причина, че не ние преследваме престъпниците, а и за 2 месеца реално мисля, че МВР направи много. Премиерът каза още, че за разлика от президента, досега не е назначавал хора в съдебната система, нито в прокуратурата и призова за добър тон между институциите.